Новият паричен салон за местни данъци и такси отвори врати днес. Той се намира в общинската сграда. Там вече ще се плащат данък недвижими имоти и такса смет, данък превозни средства, патентен данък. Там ще се извършват и редица услуги за гражданите, някои от които съвсем нови. На мястото на книжарницата под общинската сграда от днес официално отвори врати новия паричен салон на дирекция местни данъци и такси. Там ще бъдат плащани данъците на сградите, такса смет, данъците за превозните средства. В този салон ще се декларират новопридобитите недвижими имоти, а също така и ще се правят данъчни оценки на недвижими имоти. Пак тук е мястото за плащане на патентен данък. Изобщо всичко, що е плащано досега под драматичния театър, вече ще се плаща в новия офис на дирекцията. Ще бъдат въведени и нови услуги. Новите услуги, които ще направим в паричния салон, които предвиждаме евентуално за следващата година, това са разширяване възможността на безналичните плащания, откриване на банков офис в паричния салон, изграждане на по-големите населени места, имаме предвид там, където имаме и най-вече единни бюджетни счетоводства, на посттерминални устройства за заплащане на местните данъци и такси. Знаете какво е посттерминално устройство, естествено. И така, третата услуга, която мисля, че също трябва да обърнем сериозно внимание, ще насочим нашето внимание за реализирането, е предоставяне на индивидуален код на всяко задължено лице на територията на общината за извършване справка чрез сайта на общината за размера на данъчните му задължения по местните данъци и такси. Това нещо, което го има в другите плащания, за да не се влиза общо в целия масив, всеки един, който желае да се направи справка за съответния данък, общинската администрация ще му издаде персонален код, за да може по сайта да се провери данъчните задължения или друга справка, която евентуално трябва да му се направи. Водосвет извърши и сливенският митрополит Йоанники. Присъстваха областният управител Марин Кавраков, кметът Кольо Милев и неговите заместници, заместник-председатели на Общинския съвет, общински съветници.